Това е 13-то издание на UX София под това име. Така, щастливи сме, че можем да поддържаме тази конференция, да събираме UX общността, да предлагаме интересно съдържание, като така всъщност не знам кое е най-ценното, вие ще кажете. Може би са еднакво ценни. От една страна семинарния ден, където в кратки сесии разказваме много и различни неща, в които хората споделят опит, разказват преживелици или пък постижения. А пък другото много ценно нещо са работилниците, които предлагаме, които винаги са много практически насочени, като целта ни е хората, които участват, да могат, като си тръгнат, веднага да ползват това, което са научили и отработили в работилницата. И днес започваме представяне на всички работилници, които ще имаме по време на UX София. И така за нас е голямо удоволствие, че Добрян така се съгласи и пое този ангажимент да подготви една работилница, която е с много интересна и много плодородна, в смисъл такъв, че от полза ще бъде за всички тема. Аз лично така нямам търпение да се включа да участвам в тази работилница. Та без повече приказки от моя страна, нека Добрян да разкаже, да покаже каквото е подготвил. Добряне, заповядай. Благодаря, Джими. Така, благодаря и на всички включили се. Набързо ще обобщим през какво ще преминем по време на работилницата, но естествено какво ще правим, какво ще научим, така че за хора, които още се доумят, да направят информиран избор. И като за начало съм подготвил едно малко въпросче, което леко ще ни вкара така в контекста и същината на предстоящата работилница. За целта, както ви е удобно, може и на мобилно устройство, може и на лаптопите ви или на столни компютри, да вкарате menti.com и аз сега ще споделя екранчето, за да видите самия код. Така. Кода е горе, т.е. като вкарате menti.com, може да вкарате, айде я ще го вкара, 82 55 26 34 е кода. Той мисля, че ще остане дори като отидем на единственото въпросче, което цели така да вникнем в същината на предстоящата работилница и важността на стратегия и естествено ролята, която ние като продуктови дизайнери, като софтуерни дизайнери, било то практици или менеджери, имаме в тази стратегия. Така че въпросът го виждате, кое приложение ползвате, за да учите нови езици. Естествено, има последната опция е други, за хора, които не ползват такива приложения или ползват други. Което също е доста хубав тест за мен, защото аз лично очаквах други резултати, но ще оставя още малко, за да видя как се развиват нещата. Ето това е силата на потребителските проучвания. Разбиват ти очакванията. Хипотезата на пух и прах. Добре, изчаквам още една минутка за някой, който решил да се включи малко по-късно. menti.com, тук има един код. Но пък ето интересно също нещо виждаме. Имаме първенци, нали, Duolingo или други. Даже ми се ще набързо да обсъдим, ако има хора, които биха се включили на живо, да споменат кой как е гласувал. Аз мога да кажа. Слушам. Всъщност не ми даде избор други да напиша. Ползвала съм Duolingo, но много бързо ми стихна мотивацията там. И всъщност за мен е по-ефективен начин да уча английски на живо. С учител, с екип
това ме мотивира и ме държи така отговорна. Има ли някоя платформа дигитална, която да е максимално близо до това физическо преживяване и физическо учене с учител на живо? Не съм намерила такова. Само с Duolingo имам опит. Само него съм тествала. А някой друг иска ли да спомене нещо? Аз имам опит с Duolingo. Опитвах се да уча холандски. Обаче някак си не ми се получи добре и сега предпочитам да има живи хора. Да. Аз опитах да уча холандски преди да замина в Айнховен, където следва в Дизайн Академия Айнховен. Тогава още нямаше такива платформи Duolingo, но пък намерих преподавател, мисля, че от Софийския университет, една дама, която ме учеше. Обзето след трети урок разбрах, че няма и на мен да ми се получи, но пък в Холандия всички говорят английски. Тъй де. Добре, някой последно да се включи? Добре, аз ще въобще какво виждам. Така, първо моята хипотеза беше, че Duolingo ще избухне и евентуално някои от другите конкуренти на Duolingo, приложения дигитални, това е идеята на нас и по спецификата на работилниците, естествено стратегия за дигитален продукт, на дизайн на дигитални продукти и преживявания. Затова сложих така това, което видях в пазарите на мобилните приложения, които са най-близки конкуренти до Duolingo, и чисто от към статистики относно кой колко го е свалял, кой колко го ползва, но чисто и от към финансови статистики, които са важен и значим, ако не най-важният индикатор. Та с това ще ви покажа нещо, което определено трябва да помисля как да заходим за истинската работилница, защото си мислих това да ми бъде интрото и на самата работилница, но в крайна сметка видяхме, че никой не гласува за никой от другите опции като дигитални приложения, защото или не ги знае, или не ги ползва, което означава, че Duolingo е победител измежду другите дигитални приложения, които съм сложил. Защо? Защото мисля, че преживяването там, въпреки че и според мен то е направено може би за по-млади хора или за хора, които повече играят игри, защото геймификейшън там е на стероиди, но определено статистиките какво показва, че то е най-ползваното приложение за тази цел, за учене на чужд език дистанционно, онлайн. И има други, ето Babel, например, мисля, че има видеоуроци с хора, които са местни. Тоест, ако учиш испански, ще учиш от испанка или от аржентинец и т.н. Но хората си ползват Duolingo. И не само толкова, както може да видите тук едни статистики от SEMrush, които са веб статистики, нямах време да изкарам детайлни статистики за мобилните приложения, това ще видим в самата работилница SESPO, но определено първенец е Duolingo. И ако сравним с първите два подгласници, Babel е горе-долу следващото, но ако само сравним статистиките набързо, колко визити виждаме в Duolingo, колко виждаме в Babel, от 10 по-малко. Тук виждаме близо 10 милиона, в Duolingo виждахме над 100 милиона. Сега, бързо едни финансови показатели, които доколкото видях са до края на фискалната 2022 и ако търсим някаква корелация между потребление и успех, финансов успех за една организация, виждате за какво нещо и да реч. 575 милиона глобални потребители, 57 активни потребители месечно. И може да видите съответно от когато излязло приложението Duolingo, как са се справили относно печалба. Тук мисля, че първата година около 13 милиона, тук са над 260 милиона. Тъй, това, което исках, може би не толкова успешно валидирано с този въпрос, което исках да изкомуникираме, че
UX дизайнерите имаме основна и важна роля и според мен може да направим една корелация, която показва директен принос на дизайна спрямо успеха на дигитален продукт. Съответно, мисля, че определено имаме място на масата в изграждането на стратегия на продуктите, които ние разработваме и също така трябва да сме ключова роля в тази стратегия. Сега, как ще прегледаме нещата по време на самата работилница? Ще прегледаме нещата през призмата на 3 аспекта. Една триада ще образуваме. Първото нещо, което ще прегледаме е viability или така стойността, която трябва да дава нашият продукт не само на потребителите, но на хората, които инвестират в него. Било то хора, които инвестират средства, било хора, които инвестират време и тъй нататък. Конвертируемостта на нашия продукт. Следващия аспект, който ще прегледаме и основен и важен е доколко гъвкаво, доколко скалируемо може да имплементираме, т.е. да построим нашия продукт. Т.е. виждате, аспектите са включени също и в конкретни функции в една компания, в една организация. Бизнес, технология или нашите колеги инженери. И ето къде попадаме ние. Ние отговаряме за ползваемостта на продукта, който изграждаме. Тоест, тук са нещата, които са свързани с човешките фактори, ползваемост на продуктите и услугите, които изграждаме. Когато тези 3 кръчета се обединят, естествено посредством компромиси, ние изграждаме един успешен продукт. Така, какво искам също да вмъкна или така да акцентирам, че целта на целта на работилницата не е да опитваме да бутаме това кръгче по-навътре, а по-скоро да научим тези аспекти като дизайнери или като хора, отговарящи за дизайна в нашата организация, така че да имаме максимален принос и съответно максимално влияние. Сега да видя как сме към време. Аз не съм подготвил супер много съдържание, просто исках да сложим малко така месо по кокарите. Какво ще направим в работилницата? Тоест как ще премине тази работилница? Джими каза, винаги целим те да са практически, практично насочени, така че всичко, което научим, да може да бъде изключително лесно приложимо в нашата работа в последствие. Сега, винаги ще се въртим и ще гравитираме около тази триада, около тези 3 фактора. Нещото, което също, малко по-късно ще го кажа. Така, това ще бъде нашия фокус на работилницата. Като първото нещо, което естествено е важно да направим, е да направим една реална самооценка. Това се чудих дали да го вмъкна и кога да го вмъкна. Работилницата като цяло е подходяща за хора, които са практици, т.е. дизайнери. Отговарят малко или много за тактическите задачи, нещата, които правим така, че да постигнем целта си. Но също така е подходяща и за лидове или тим лид или менеджер на екип, защото пак, според мен, има какво и как да се научи и какво и как да се приложи в някои от тези аспекти. Така че първото нещо, което ми се ще да направим, чисто от практична гледна точка, е да направим една самооценка. Ще видите, то ще стане доста така динамично, наживо, която да успее да ни насочи или да ни ориентира къде се намираме в момента, кои са аспектите, върху които може да работим и какво трябва да направим. Сега, оттам насетне, зависи каква бройка записани участници има, или ще се разделим на отбори, на екипи, или ще си бъдем индивидуален участник, си е един екип. Аз ще играя ролята на вашият бизнес стейкхолдър. Тоест аз съм човека, който има какво да спечели, има какво да губи от продукта, който разработваме.
Ще дойда с някаква грандиозна идея, която естествено ще е субективна, защото ще бъде пречупена през моите разбирания, що е то успех и каква трябва да е стратегията за този успех. И вашата роля ще бъде оттам насетне, извинявайте, още сме тук, да преминете през редица задачи, които естествено ще са контекстуални и ще са обвързани с нуждите на всеки екип или на всеки участник, така че да успеете да преборите моята така субективна и ударена тропната по масата хипотезата, що е то успех за нашия дигитален продукт и каква е стратегията за постигане на този успех. Ако искате, може да влезем в детайли. Имам тук някакви други слайдове, през какво ще преминем, но както казах, то ще си е, ако не е чисто индивидуално, ще е насочено към всеки екип и естествено ще гравитира около тези три фактора. Сега, накрая на работилницата, или да кажем в самия Зенит, вие ще разполагате с една редефинирана и една редизайната стратегия и на база всички тези задачи тактически, които вие сте успели да изпълните, ще можете да убедите мен, главния стейкхолдър, но и другите участници в работилницата, какво и как естествено е ключовото във вашата стратегия, която според вас и естествено там ще стъпим на метрики, на индикатори, които ще докажат, че тези конкретни стъпки или тези конкретни тактики ще ни доведат до по-успешна стратегия. Това нещо, както казах, ще бъде представено не само пред мен, но и пред другите участници, за да можем да си дадем обратна връзка, което знаете също, че е много важен аспект и понякога може да доведе даже до взимане на грешно решение, ако питате мен, защото човек може по-добре да се аргументира, така че това ще бъде леко така черешката на тортата, също да си поговорим как се дава обратна връзка, но и как се презентира дадена концепция, така че да бъде представена по оптимален начин. И не на последно място ще обобщим горе-долу през какво сме преминали и ще си кажем довиждане. С това представя пред моята демонстрация бърза на предстоящата ни работилница. Спирам слайдовете, оставям горичката и естествено, ако имате по-конкретни въпроси, ако имам някой материал подготвен, ще споделя веднагически. Мърхам екранчето и слушам. А може би да обясниш, има ли някакви материали, които хората после да могат да си вземат и да си ползват в работата? Да, това е добър въпрос. Ще има плеяда от материали и ресурси. Общо взето всеки участник в работилницата, която така и така ще протече, щом сме заедно, ще протече физически заедно, но също така ще има дигитална алтернатива, която най-вероятно ще се случва през FigJam, до който всеки участник ще има достъп и там ще има съответните ресурси за всяко ключово нещо, през което ще преминем. Ще споделиш ли кейс-стъдите, някакви примери от твоята практика? Това ще стане в първата част, теоретична част, където естествено то цялата мотивация за тази работилница е, че като всеки един от нас изпитвам трудности на моменти да влияе по начина, по който считам, че е най-оптимален, заради ред фактори, най-вече политическите, корпоративни. И горе-долу съм изградил в момента опита как може да митигирам тези трудности, как мога да решавам тези трудности и съответно да се присъединя към стратегическата маса в нашата организация.
Така че със сигурност в теоретичната част тя горе-долу ще стъпи на моя опит в тази битка стратегическа. Супер. Значи метода е тестван. Да. И също така кейстърито, което всъщност не кейстърито, както казах, ще дойде с една субективна конкретна стратегия и измислена компания и измислен продукт или услуга, който обаче ще подбера по такъв начин, че да е приложим и подходящ за всеки участник, без значение дали е UX дизайнер в дигитална агенция, без значение дали е старши продуктов дизайнер в корпорация, без значение дали е UX lead в стартап, ще избера нещо, което да е приложимо за всеки. Кажем, без значение от конкретната позиция, конкретната сфера и конкретната динамика на работа. Ако някой от вас е възпрепятстван, не може да говори, може да пишете в чата. Може да пишете чат. Нещо, което също така умишлено не акцентирах, но така ще намигна, със сигурност доста от теоретичната част, но и практичната част ще се върти около проучвания, около потребителски проучвания за информиране и за валидиране. Ще видите как ще ги разделим. Защо? Защото това е един от най-силните инструменти, с които разполагаме ние като дизайнери, така че да разбием субективизма в някои решения, но и така да бъдем приети с малко повече интерес и внимание. Друго нещо, което също бих добавил, е, че пречупена целият наратив, който ще бъде пречупен през viability, feasibility, usability или бизнес успех и гъвкавост при имплементация и ползваемост, ще си говорим също как трябва да комуникираме с различните функции и различните хора, така че след това да постигнем максимално оптимална комуникация. Разбирайте, че без значение дали комуникацията е на живо или писмена, асинхронна, много важен фактор е също с кого си говорите и какво искате да изкомуникирате, така че наистина да хванете вниманието и да успеете да обобщите така с някакво щриха оптимално. Без значение дали говорите с Product Owner или говорите с CTO във вашата корпорация или говорите с някой стаф архитект, старо куче, което е много предубеден как трябва да се направят нещата. И тъй нататък, и тъй нататък. И то не го казвам, с цел Макиавели. Компромиси трябва да се правят винаги и точно за това е най-хубаво, когато епиха, на който се води тази битка, метафорично, трябва да е изграден от обективизъм, да е обективен. Тогава компромисите се взимат по-лесно и от наша страна, и от чужда страна. Питайте, колеги, сега му е времето. Докато някой се престраши, ако въобще някой се престраши, ще спомена също нещо, което ще е ключово в нашата работилница и то е наистина как се изгражда стратегията. Посредством изграждане на една колективна мисия или на редица колективни мисии, които искаме да постигнем. Тези мисии могат да
бъдат постигнати, когато се дефинират цели, и там вече ще влезем малко в пързалката на OKRs, Objectives and Key Results. И съответно на тези цели, кои ще бъдат ключовите индикатори, които ще ни помогнат да знаем дали сме в правилната посока. И това нещо, ще споделя опит пак и от огромна корпорация като VMware, също как става в нашата кухня, т.е. как разбиваме нещата на мисии. Не, мисия е по-скоро една така мой абстрактен слой, но я има. И съответно главните цели, които са дефинирани от нашите изпълнителни директори, как каскадират надолу спрямо функция и спрямо роля, и буквално как човек допринася за стратегията на една такава организация и на едно портфолио от продукти и услуги. Тъй, че ако нещо от тези неща ви звучат вълнуващи, ви звучат интересни или ви звучат като нещо, което със сигурност ще е полезно за вас, ви очаквам на работилницата и поне, не знам, ще изчакам все пак, ако има някакво друго въпросче, но поне за мен, щем не щем, това са неща, които просто трябва да се въоръжим като умения, чисто заради динамиката на нашата реалност, и буквално това ще бъде нещо задължително, което ще се очаква от нас поради ред причини. Поради точно това, че UX вече е един от дигиталното преживяване е един от най-ключовите фактори за успех или неуспех на продукт и услуга, заради факта, че такива по-занаятчийски задачи, да кажем по-прости, вече генеративният изкуствен интелект може да прави вместо нас, а в бъдеще може да очакваме също, че пиксели няма да бутаме. Така че нашето място, щем не щем, трябва да е по-стратегическо. Без значение в каква компания работим, като обем, като портфолио от продукти, като естество на работа. Това последното много ми хареса, което казваш. Всъщност съм съгласен с тебе много. Така че така за мен се вдига стойността на това упражнение. Всичко звучи безкрайно полезно и много интересно и нямам търпение. Нямам въпроси, но имам много възхищение по темата. Супер, да се подготвя с такова съдържание. Благодаря. Тогава да благодаря на всички и на Добрян най-вече, и до нови срещи на UX София. Заповядайте на следващите представяния на работилници и ще споделим след или днес, или утре ще споделим записа. Да, утре ще ви го изпратим. И не забравяйте, че до 30 април има ранна регистрация с 30% отстъпка, но дори след това искайте, ще ви дадем отстъпка, пишете, знаете как да ни намерите, така че който иска отстъпка ще я получи. И така, хора, желая ви приятна вечер. Който се е нагласил с вино, който с нещо друго, да му е сладко. И успех! Благодаря ви много и до нови срещи на UX София. Да, до там. Чао! Чао! Чао, чао!